Скъпи братя и сестри, добре дошли в този свят момент на молитва. Днес, в този тих понеделник в средата на юни, когато сърцата ни се обръщат към свещеното сърце Исусово, се събираме, за да принесем нашите нужди и надежди пред Божия трон. Молим се за онези деца, които са се отдалечили от вярата и семейството си, за страдащите от непреминаваща физическа болка, за обременените от дългове и за самотните възрастни хора, които се нуждаят от нашата обич. Нека Пресвета Дева Мария ни прегърне със своята майчина топлина и ни води през този ден. Моля, не си тръгвайте преди да завършим, защото ви очаква важна благословия. Абонирайте се, за да продължим да се молим заедно, и ни напишете в коментарите от коя страна ни достига вашата вяра днес. Нека започнем. По силата на Светия Кръст избави ни Господи Боже наш от нашите врагове. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Мой Господи Исусе Христе, истински Бог и човек, мой Създател, Отче и Изкупител, понеже Ти си такъв безкрайна доброта и защото Те обичам над всичко, от все сърце се разкайвам, че съм Те обидил. Съжалявам и защото можеш да ме накажеш с мъките на ада. С помощта на Твоята божествена благодат твърдо решавам никога повече да не греша, да се изповядам и да изпълня наложеното ми покаяние. Амин. Днес, понеделник, ще съзерцаваме радостните тайни. Първата радостна тайна е благовещението на Архангел Гавриил на Дева Мария. В тази първа тайна съзерцаваме покорността на Дева Мария, която приема Божията воля с дълбока вяра и смирение. Нейното да променя хода на човешката история, показвайки ни как откритото сърце може да приеме и най-неочаквания божествен план. Когато се сблъскваме с предизвикателства или призования, които надхвърлят нашето разбиране, нека си спомним нейната смелост. Майко Небесна, научи ни да приемаме Божията воля с пълно доверие и радост. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус.
Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Както беше в началото, сега и винаги, и във веки веков. Амин. О, Исусе мой, прости ни греховете, избави ни от адския огън, заведи в рая всички души, особено тези, които най-много се нуждаят от Твоята милост. Амин. Втората радостна тайна е посещението на Дева Мария при братовчетка си Света Елисавета, проява на милосърдие и радост. В тази втора тайна съзерцаваме Мария, която бърза да служи на братовчетка си Елисавета, носейки Христос в утробата си и донасяйки радост. Този акт ни учи на важността на братската любов, на служенето на ближния и на споделянето на нашите благословии. Дори когато сме обременени от собствени тревоги, даването на себе си за другите носи неочаквана светлина. Майко на любовта, вдъхнови ни да служим на нашите братя и сестри с щедрост и радост, носейки Христос на света. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Както беше в началото, сега и винаги, и във веки веков. Амин. О, Исусе мой, прости ни греховете, избави ни от адския огън, заведи в рая всички души, особено тези, които най-много се нуждаят от Твоята милост. Амин. Третата радостна тайна е рождението на Божия Син в Витлеем, което ни открива смирението и безкрайната любов на Бога. В тази трета тайна съзерцаваме раждането на Спасителя в скромността на една ясла. Това ни напомня, че Бог избира най-простите места и обстоятелства, за да прояви своята най-голяма слава. В среднощната тишина на Витлеем надеждата се ражда за човечеството. Тази тайна ни призовава да търсим Божието присъствие в ежедневните моменти и да откриваме красотата в простотата. Господи Исусе,
дари ни смирението да те посрещнем в нашите сърца. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Както беше в началото, сега и винаги, и във веки веков. Амин. О, Исусе мой, прости ни греховете, избави ни от адския огън, заведи в рая всички души, особено тези, които най-много се нуждаят от Твоята милост. Амин. Четвъртата радостна тайна е представянето на младенеца Исус в храма, акт на покорност и посвещение към Бога. В тази четвърта тайна съзерцаваме представянето на Исус в храма, където Симеон и Анна го разпознават като Спасител. Мария и Йосиф предлагат своя син на Бога, спазвайки закона. Тази тайна ни учи на важността на покорността и саможертвата в живота ни, призовавайки ни да посветим всичко, което имаме, на Бога. Да се научим да предлагаме нашите усилия, нашите радости и нашите страдания. Пресвета Дево, научи ни на духа на жертва и преданост. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб,
благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Както беше в началото, сега и винаги, и във веки веков. Амин. О, Исусе мой, прости ни греховете, избави ни от адския огън, заведи в рая всички души, особено тези, които най-много се нуждаят от Твоята милост. Амин. Петата радостна тайна е изгубването и намирането на младенеца Исус в храма, тайна на търсенето и мъдростта. В тази пета тайна съзерцаваме болката на Мария и Йосиф при изгубването на Исус и тяхната радост при намирането му в храма. Тази история ни напомня за моментите, когато се чувстваме изгубени или отдалечени от Бога и ни показва важността на търсенето му. Исус, сред учителите, проявява мъдрост от малък. Тайната ни приканва да търсим Божието присъствие с усърдие и да се радваме на Неговата мъдрост. Господи, помогни ни винаги да Те намираме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат.
Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, Мария, пълна с благодат. Господ е с теб, благословена си ти между жените, и благословен е плодът на твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешните, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Както беше в началото, сега и винаги, и във веки веков. Амин. О, Исусе мой, прости ни греховете, избави ни от адския огън, заведи в рая всички души, особено тези, които най-много се нуждаят от Твоята милост. Амин. Радвай се, Царице, Майко на милосърдието, живот, сладост и наша надежда. Радвай се. Към Теб викаме ние, прокудените евини чеда, към Теб въздишаме, стенещи и плачещи в тази долина на сълзите. Затова, наша застъпнице, обърни към нас Твоите милостиви очи и след това изгнание ни покажи, Исус, благословения плод на Твоята утроба. О, милостива, о, благочестива, о, сладка Дево Мария! Моли се за нас, Света Богородице, за да станем достойни за обещанията на нашия Господ Исус Христос. Амин. Благодарим ви, скъпи братя и сестри, че се молихте с нас днес. Нека този розарий ви донесе мир и утеха, които толкова много търсите. Нека Всемогъщият Бог ви благослови, да ви пази и да ви дари с Неговата любов. Утре ще бъдем отново тук, за да продължим заедно по този път на вярата. Не забравяйте да се абонирате и да ни пишете в коментарите от коя страна ни достига вашата вяра днес. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.